На прага на нова революция ли е Иран? Вече 2 седмици страната е разтърсена от антиправителствени протести в над 100 града във всички провинции, а през изминалата нощ бяха едни от най-мащабните и с най-много насилие. Заради спирането на интернет, пълната картина на недоволството става скрита. Неправителствени организации твърдят, че броят на жертвите вече е над 60 души, а задържаните са над 2000. Какво провокира гнева, обобщава Яна Бързакова. Това е град Малекшахи в западен Иран на 3 януари. Протестиращи се събират пред база на революционната гвардия, символът на репресиите. Хвърлят камъни и бутат вратите в израз на колективния си гняв. Следват изстрели. Някои бягат, други падат на място, а минувачи се опитват да изнесат ранените. Тези събития са известни като Кървавата събота, един от най-смъртоносните дни от началото на протестите. За стрелба срещу протестиращите с истински куршуми или пък с съчми говорят много иранци в социалните мрежи. Операторът Садех публикува свое видео, което замъгляваме заради тежките му наранявания. Облян е в кръв и твърди, че е прострелян в окото. Това, което е в ръцете ми, са съчмите от ловна пушка, които обикновено ловците използват за убиване на вълци и глигани. Бунтът започна от Гранд Базара в Техеран, сърцето на обществения живот. Търговците затвориха магазините си в знак на протест срещу рекордния срив на иранския риал спрямо долара. Властта направи опит за диалог, но недоволството се разрастна. Улиците избухнаха с скандирания в подкрепа на монархията, свалена с ислямската революция през 79-та година, извикове смърт на диктатора, дръзко предизвикателство към върховния лидер Аятолах Али Хаменей. Последва реакция от американския президент Доналд Тръмп, който заплаши с намеса. Ако започнат да убиват хора, както са правили в миналото, ще бъдат ударени много силно от Съединените щати. Властите нарекоха протестиращите агенти на Съединените щати и Израел, а Аятолах Али Хаменей обвини Тръмп в подклаждане на безредици. Метежниците трябва да бъдат поставени на мястото им. Фрагментираните ирански опозиционни групи в чужбина призоваха протестите да не спират. Принцът в изгнание Реза Пахлави, син на покойния шах, се обърна към иранците и към силите за сигурност в страната чрез социалните мрежи. Моят въпрос към вас е: на коя страна на историята ще застанете? На страната на престъпниците или на страната на народа? Светско или теократично, републиканско или монархическо? Отговорът на този въпрос за бъдещето на Иран за сега остава неясен. За причините, провокирали едни от най-големите граждански протести в Иран, ще разговаряме с Владимир Митев, основател на блога Персийски мост на приятелството и иранист. Здравейте, господин Митев. Здравейте. Да започнем с това, какво провокира недоволството в Иран. Икономическата криза, породена от западните санкции, отхвърляне на самия политически режим или други процеси, които за сега остават зад кулисите? Мисля, че можем да наречем тези протести и недоволството, свързано с тях, интерсекционално, т.е. преминаващо през различни обществени групи и с различни измерения. От една страна, трябва да припомня, че през есента на миналата година бяха върнати пълните санкции срещу Иран, които бяха в сила преди 2015 година, което, разбира се, създава значителни проблеми. От друга страна, правителството през последните години постепенно отменя една специална ставка, преференциална ставка, по която може да се обменя реала за валута и за долари, и това също създава социални проблеми. Но в крайна сметка имаме от една страна протести на работници, от друга страна базаристите. Това е една прослойка, свързана с пазарите, която традиционно подкрепя революцията. Тя също протестира. Тоест имаме в случай обединение на различни видове недоволства, свързани с безперспективността, която е характерна през последните години. И разбира се, всички искания трябва да бъдат насочени директно към
властта да бъде оспорена, за да бъде тя подтикната към действия. И още малко в тази посока. Нека да разясним на нашите зрители по какво тези протести се различават с тези от преди 3 години след смъртта на Махса Амини. Да припомня на нашите зрители, че тя беше арестувана от моралната полиция за неправилно носене на хиджаб. Защо сега протестите са значително по-масови? Преди 3 години имаше протести, свързани с една културна промяна в Иран, свързана с жените, с отношението към женското тяло, към покривалата и така нататък. Тя бе свързана и с факта, че в иранското общество, може би изненадващо за някой от нас, но има изключително светски нагласи. Просто този твърд режим, който дълго време и по традиционно е базиран на ислямизъм, по някакъв начин създава своя антипод. И много хора в Иран всъщност не са силно религиозни, дори въобще не са религиозни. Има проучвания, включително свързани с западните страни, агенции за социологически проучвания. Така че тогава по-скоро промяната като че ли беше културна, а в случая имаме социално-икономически искания, които засягат масово, буквално всяка група е засегната от тези санкции, които са на страната вече толкова време. Инфлацията е значителна, доколкото ми е известно, например, при хляба може би към 100%, при повечето храни към 75% и така нататък. От друга страна споменах и базаристите, те се оплакват, че не могат вече да продават нищо, тъй като това, което продадат, не могат да го подменят поради постоянно нарастващите цени. И от гледната точка на пазарите към по-голямата картина, колко сериозно според вас режимът в Техеран е отслабен от променената геополитическа среда? Загубата на съюзници, конфликтите в региона, заплахите от страна на Съединените щати? Мисля, че не трябва да гледаме на Иран като изцяло монолитен режим, който традиционно така е описван, нали, държавата на атоласите се казва, обикновено революционната гвардия е считана за всемогъща и така нататък. Обикновено се акцентира на прокситата, която Иран поддържа. Моят личен опит и с моя сайт и отношения, които поддържаме или препечатки от ирански медии, показват, че там има много хора или поне дозволителни хора, които са включително и в елитите, и в народа, които виждат като тежест тези проксита, за които трябва да се харчат доста пари. Има осъзнаване и то от доста време, че заради своята твърда линия по международните въпроси Иран е в изолация, което се отразява на икономическите му възможности. Той има много ресурси, може да бъде много по-влиятелен в региона, ако е част от световната икономика, а не ако е нещо като изолиран, както казват, държава пари. Така че в Иран не е едно нещо това, което е режима, и ние това, което виждаме, може да изглежда на някой като слабост. Може би наистина има и отслабване на тази тенденция, която е по-твърдолинейната, но в Иран има хора, които са много силно за диалог, включително регионален, против войната, против конфронтацията. И в крайна сметка факта, че Иран не реагира почти никак на обезглавяването на Хизбула и на падането на режима на Асад, показва, че Иран има и други свои интереси, а не само да поддържа тази армия от проксита. Иранистът Владимир Митев, благодаря ви за този експертен коментар.